Немирното мече. Я да видим тази книжка каква е. Да видим заедно книжката. Опс, чакай, Душка, пусни. Пусни, сама ще четеш. Я да ти прочета. Ето. След дълга зима пролета събуди старата гора. Пролета събуди старата гора. И всичко се раззелени отново и всичко е за други дни готово. Пробудиха се храсти и дървета, а също мечки и мечета. Засили се един космат маник и бухна се в реката звик. Гората цяла смее сълце сърце. Меченцето немирно, кой ще спре? Немирното мече. Добре дошли в следващия ми влог. Кажи здравей на хората. В момента този ексерсайзер ми прави изключително добра услуга, защото съм си поръчала храна, днес сме сами двечките с Лия, понеделник е и започвам моя нов влог от понеделник, седмичен влог, да ви покажа какво съм си поръчала. Това е така нареченото туширак или кутия с храна да го наречем. Имам едно малко тенджан чиге, говорят, но е доста червеничко, направено от тенджан паста, люти чушки с салатка, ориз, яйце, това е такива малки аншуа, мисля, че миолечи се нарича. Тук имаме, доколкото виждам, това е нещо като оден, кимчи, пържено кимчи и спем го наричат това, вид саламче от кутия. Имаме и сос към тези салатки, но мисля да не го употребявам, защото има достатъчно лютиви и солени неща в моята кутия с храна. Да ви се оплача, че Лия вече цяла седмица, стават 8-9 дни с ополки. Беше получила ни такива гурелчета мокри в очичките и казаха, че това може би е много вероятно да бъде аденовирус, който в момента в Корея е много разпространен сред малките дечица. Както видяхте отново от моите видеа, аз имах запушен нос и малко така се чувствах некомфортно. При мен всичко мина много бързо и леко, но за жалост при Лия малко по-дълго време. Всъщност тя ни е зле, няма температура, но при бебенцата запушеното носле е доста неприятно, защото не могат да си го издухат. Кой ме гледа докато говоря и държи това цвете? Искаш ти да кажеш нещо, Мая? Оу! Напоследък все по-добре си играе тук, свикна с това, но е само за един месец при нас, след това ще взема нещо друго, да ги сменяме. Това е много полезно, когато може да взимате под наем играчки, защото на разумни цени може да сменяте много играчки, освен това връщането е изключително лесно. Примерно можех да го взема на старо, това е друг вариант, но в този случай трябва да търся човек, който да го купи, а в това време се заема доста място в къщи, защото си е играчка. И така, аз ще се заемам да хапна малко. Здравейте, здравейте, от четвъртък сутрин. Кажи здравейте на хората. Малко сме стреснати, нали, вече и с пинка. Зачервили сме буските от тези лигички, които постоянно текат. Тя има нежна кожа като моята и аз така бях като бебе. Да ви кажа, това, което ползвам, не е кенгуру, това е ергономична раница. Специално потърсих информация, за да съм сигурна, че е верно, защото в Корея го продават под името Agi Ti, което означава раница за бебета. Всъщност, по този начин не бях сигурна какво е точно това. Но когато потърсих, кенгурото няма такава поставка удобно за сядане. Нашата раница, ергономична раница, е много удобна или я харесва. Като беше мъничка, не обичаше толкова да я возя вътре, но вече когато и пораснаха кръчетата, станаха по-дългички. Явно ми е удобно. Хак папа се нарича нашата раница. И Лия се харесва. Днеска май ще отидем пак до лекарския кабинет с нея, защото тя започна пък да има кашлица. Сега просто тази настинка не ви се вижда края. И всеки ден си даваме такива сиропчета да пие. И така горката Лия с запушено сленце явно бързо не се оправя този път настинката. Пък всъщност това е първата настинка за Лия, горкичката.
да ви покажа, че аз направих пюренце от овесена каша пюренце. И понеже нямам в момента време вкъщи да приготвям пюрета от зеленчуци, от интернет поръчах такива замързени, ще ви покажа. Значи, поне в корейската книга за правене на детски каши са написали някакъв ред, който аз в момента следвам. Това е първо натурална каша от ориз, след това се прибавя телешко каша. Второто нещо, което се прибавя, са зеленолистни растения, след това жълти зеленчуци и накрая вече пюренца от плодове. И причината да прибавям плодовете последни е, защото когато бебето вкуси сладкия и вкусен плод, вече има опасност да не хареса зеленчуците. Затова първо даваме зеленчуци и малко по-такива скучни вкусове, да го нарека. И накрая ще прибавим пюренце от ябълка, пюренце от круша и така нататък. Майни се спи. Ето това съм закупила. И това растение се нарича витамин. За пръв път го чух, когато търсих информация за бебешките пюрета. Тиквичка, зеле и... Това също мисля, че го няма в България, да не ви лъжа. Чонгьонгче го нарича тук. Може да ми пишете дали го има или не. Аз го видях за пръв път в Корея. Чудя се кое да й дам днес, но мисля да започнем с това. Вътре са направени от такива купчета, много сладички. Три купчета съдържа един пакет. Аз отрязах едно купче и ще го оставя да се размрази до някаква степен. Когато дойде време да й давам, вече ще го сложа в кукъра за бебешките храни, за да може изцяло да го размразя и да го затопля. Ето така, това ще бъде за днес. Хванах камерата малко със закъснение. Ето това е. Аз го пробвах. Има вкусна трева. Но Лия го хапва. Май беше гладничка. Мисля, че Лия ще прилича на мен. Аз ям полезните неща, ги харесвам, въпреки че не са вкусни. Всъщност тя не е яла толкова вкусни неща, колкото ние големите знаем как че съществуват. Но съвсем спокойно може да ни хареса това зелено нещо. Тя се го хапва с удоволствие. Освен това забелязах, че малко по-гъстите каши харесва. Вчера малко го направих рядко и беше по-трудно за ядене. Прекалено рядко не е добре. Малко мръсничко така капе от устата, но гледам по-бързо да приключим, защото след малко отиваме в детския кабинет да видят защо кашли. Някакво сиропче за кашлицата май ще има нужда. Да се оправя бързо, че вече да не се измъчва горкото дете. Но вчера да се похваля Лия, макар че покашляше докато спи. Разбираш ли как ма гледаш с разбиране? Покашляше докато спи, но... Айде! Но не се събуди и спа от 8 вечерта до 6 сутринта цели 10 часа. Айде ни дай да се лапаш ръчичката. Дай по същество да хапваме. Няма да разсейвам с камерата. Айде до тук. Лекар обясни, че Лия е кашляла от сополчетата, които са се отивали към гърлото и че няма проблем с гърлото, така че даде още малко сиропче. Този антибиотик, който тя го пиеше преди това, вече няма да го даваме. Остана само сиропче за гърлото, за сополите и така. Това е. Оправа се общо взето. Ще направим една малка обиколчета на около блоковете на кварталчето. Малко да поспи. Че мисля, че сутринта не успя особено да спи. А сега около Лия, понеже нямаме репетиции, няколко дни се взех така почивни. И сме цял ден с нея. Правим си компания. И тези разходки са много спасителни за мен, защото вкъщи постоянно мрънкане, постоянно трябва да се занимаваме. А на разходката мога аз да си гледам, да си правя каквото искам и тя си спинка добре в количката. Много обича да излиза на разходка, но и когато мрънка и не е в настроение вкъщи, когато я облика я е сложила в количката, тя веднага се усмихва и е в добро настроение. Нали така, Дошко? Много и се е спяло. Тя веднага заспа. Преди 5 минути излязахме от детския кабинет.
Тогава ще пообиколя малко, за да поспи. Навън е направо лято. Вижте ме, аз съм по къс ръкав и ми е горещо. Ето така. Добро утро! Добро утро! Мене на гърло ме е хванало, че не мога много да говоря и нещо видеото назадва. Да ви покажа нашата нова книжка. Я много харесва. Ето така. Ние излязахме с Лия на разходка, защото тя нещо и се спинкаше, а времето е прекрасно и за следобедно вечерен сън. Сега е 4:30. Между другото, мисля тук да приключва влога ми с тези минутки от нашата разходка, която ще запиша и да го кача, за да не чакате прекалено дълго. Този път стана малко кратичък, защото просто така се случи. Гласа ми падна на мене. Майка ми също още се възстановява от този грип. Така че малко болничен влог се получи. Но страхотно време. Много е топличко и хубаво. Елия заспа. Чакаме татко Йонко да слезе, да се разходим заедно, защото е неделя. Намерихме си едно симпатично кафенце. Нямаше много места и докато седнахме на пътя, но е много удобно за количката. Лия се събуди междувременно. Ето така изглежда. Отвън има места и хората са насядали навън, защото е много приятно времето. Ето така изглежда отвътре кафенето. Много приятно в кафеви тонове. Вижте какво пухче е садурско. Много сладко кученце. Докато бяхме с Лия в кафенето, една по-възрастна жена се спря да я гледа, да й се радва, но много дълго се задържа над нея. И такъв плач удари. Много се стресна и тръгнахме. Бяхме си изпили вече питиетата. И това кученце е страхотно. Супер сладичко. Много е сладко. Ето ги розите на Ергени, Евгений от Ергенът. Както гледах в един видео на YouTube, наричат Ергени. Много красиви са цъфнали тук. И от тази страна също. Много харесвам розите на май месец. С това, приятели, ще завършвам това видео. Някакви мушички летят тук около нас. Малко беше по-кратко, но се надявам да ви е било интересно. Както винаги, ежедневието ми напоследък е изпълнено с Лия. И общо взето видеята са изцяло около Лия. Ще се видим в следващото видео, когато се надявам гласа ми вече да излиза добре. Чао, чао!